И здравейте на всички, аз съм Ender Slayer и днес съм в Wintercraft и снимам втори епизод от моето оцеляване. И сега в този епизод ще ходим да копаем, защото нямаме толкова много руди. Само така не съм се развил изобщо, защото от първият епизод, който качих последно, от тогава не съм влизал в сервера, преди малко влязах, преди някъде дали има и 20 минути. Събрах тук малко дърво, си посъбрах. И сега да върнем да копаем, значи, как се сещате от първи епизод, ето тук имаше ето тази мина, която сега мисля да експлорнем и направо се фърлям долу. И направо си бахмовицата. Добре, вижте колко много айрон да ги хора. После само трябва да видя как да излязна. Добре, това трябва да си просто да не си вземеш никакви блокчета. Аз съм тук. Опа. Така, да си възстановя, защото играех с Маш и си увеличих. И вече сме, значи, 6 човека сме в сервера и остават още 6 дена до затварянето на кандидатурите. Тъй, че още можете да се кандидатирате, 6 човека сме, все още. Поне за сега де сме 6 човеци. Съжалявам хора, късно е и на мен леко ми се спи. Заради това мое думите да са ми несмислени. Тук айрон не виждам. Добре, тази вода няма да запусна само. Е така, че после да мога да имам по какво да се изкача. Малко въглища. Да, сървър още е на 1.7.2, но те ще минава на 1.8.1 на новата версийка. Я се надявам тук този мой океан поне да има някакъв сия темпъл или нещо хубаво поне да има някъде. Там има голд, супер. Просто доста време нямаше епизод на Майнкрафт в Wintercraft и затова не ги ли взеха? Затова реших да заснема един. Добре, то път вече ги взех. Тук голда да вземем. И само да кажа следващия епизод. В следващия епизод ще строим първата ни къща. Не база, ами първата ни къща ще строим. Нали, аз така, докато не снимам, ще събера някакви материали. Там за къщата и за тези. Ще събера малко материали. Добре, лагна. Може леко да лаги, защото той рендва едно клипче. Конвертира едно клипче, което снима преди малко в един сервер. Линк към канала му ще има в описанието. И сега се надявам да... 19 ли ми е играка, бе? Ами хубаво, значи... Слизаме малко надолу и почваме да бренчваме. О, да! Yeah, baby! Бе, както виждате, още при първият ни бренч намерихме първите си диаманти в сервера и взехме achievement Diamond. Добре, супер. Само да внимавам, тук няма лава. Няма никакви читове тук. Ето, даже изпише, че съм опнат, само че сега ще видите геймод. Няма право на геймод. Аз как мога да съм такъв пет? О, то не е чак тук. Добре, първите ни 8 диаманта. Плюс тук някаква пещеричка. Аз имам така още малко дърво в мен. Както знаете, извинявам се в клиповете, ако леко лаги, само знаете, че не съм с толкова силен комп. Скоро ще си взимам нова RAM памет на Kingston HyperX 4 GB. Ще си взимам и
да с нея да ми върви по-добре Minecraft, да снимам с повече FPS. И нямам вода да взем обсидиан и да направим там такива неща. Тъй, че както казах, кандидатурите още са отворени до 24, днеска 18. Само че ако до 24 не запълним бройката от 10 човека, минимум, бройката от 10 човека ще ги удължим до поне до 1 февруари. Но аз няма да мога аз да ги приемам, или ще се опитам аз да ги приемам, защото съм на екскурзия и няма да мога да си взема компа, затова ще взема таблета и оттам ще си ползвам скайпа за кандидатури и такива. И сега тук 11 ниво, значи тук 12, значи почваме бренча. Ще си взема таблета и там не ще гледам YouTube и тия, защото в хотела там ще има Wi-Fi, ще може да си гледам YouTube и тия. Няма да има 2-3 дена епизод. Ще да кажа епизит. Добре, тук. Само да разгледам. Какво има тук? Нема някой диамант. Още, защото все пак стигат 8. Като за начало са добре от не игране толкова много, защото както вие знаете, както заснех първи епизод, нали казах, тогава не съм влизал в сервера. Бях влезнал за малко, влезнах за 5 минути и излязох. Добре, явно в този епизод ще намираме доста лава. Ама няма как. Трябват ни ресурси, нямаме толкова много ресурси. И нали само да кажа, ако ви харесват клиповете ми, които правя, може да ударите един съб и едно лайкче, даже и коментар, че може. Бредата не виждам нищо, само нещо да не ме бутне. Тогава вече ще стане гадно. Продължаваме напред. Но и 12 ниво, да. Добре, мене като че ли не ми се... Мене изобщо не ми се иска само тези 12 диаманта. Затова бих искал да намерим още. Добре, явно. Това е добре. Не мога оцеля да ги, баси негодник съм. Добре. Значи ще си направим една диамантена кирка. Така, ще вземе обсидиан. Добре, ето както виждате нашата първа диамантена кирка. Да, виж тук. Как знам, че има... Или отдолу има? Не. Ето така. И да почнем да чупим първият обсидиан. Ще вземем 14. И за енчантинг, и за такова. И за енчант. Добре, я да си ги сложим тук. Значи и за енчантинг, и за портал. Добре, 12 ниво съм, значи докато не си направя енчантинга на 300 лева, не трябва да умирам. Не искам да го губя този левел. Добре, вече имаме 4. Ще гледам да взема 14. Малко е бавничко това взимане. И ще гледам епизодите тук да са по-чести. Мисля, вече да ги правя по-чести. В смисъл по-често да има клип, де. Бе, разбрахте ме.
И чакайте само малко тук. Си наместя слушалките, така. Добре. Така, още 6 обсидиан. Ох. Много ме боли крака. Добре, значи взимаме обсидиан и ще се качваме горе. Така. Тук отзад да няма. Да, тук има. Ще се качваме, защото не искам да губя тази кирка. И диамантите, които са в мен. Така. И така взехме го, да си вземем този крафтинг. Значи аз да не забравя, ето да си го отбележа. Само че сега да видим как ще се качим. Добре. Така, тук сега да си направя една пътечка. Един пътечка. Добре, тук запуших брутално. Така. Да само погледна дали можем да се качваме така. Идвам тук, тук. Да, можем. Това е добре. Ех, мамичката ти. Не бе, майка ти да е бабе. Гледай. Ето тук изведнъж просто как ми бута настрани. Бати идиота съм. Баши троващата педерастия. Така се кача, има тролите. Между другото има и равин за експлорване. И се чудя сега ли, в следващият епизод ли. Не хора, кажете ми, аз поне съм ли голям идиот? Това, че съм идиот, го знам де. Кой идиот би натиснал спейса вместо шифта? Я взем малко ето каковото. Не че нямам де. Добре, така, изкачихме се. Само да ви покажа и равинът, който е ето тук. Само да ми логна чунковете. Ето го е равинчето. Надявам се да има нещо хубаво в него. И аз само да си вземам тук всичките руди, които имам. О, имам запалка. Това е добре. Така да пуснем колът и това се прави. Не също си имам дейчица. Така да си взема тук малко по-властно и да вървим в усето. Така имам идея. Така.
Добре, ако не ми бъбваше така. Само да ще взема леглото. И сега ще ми изпише почва да се стъмва. Не, то си я изиграва. Добре, няма нищо. Ето така. Аз сега, ето тук ще ми е честа за руди. Така, тук имам малко лаписче. Redstone. И сега е тук. Пускам голда. Тук е рана. И сега да си направим нашия недър портал, който ще го направим тук. И да го почваме. Добре. Не само да го направя. Така да ще остава природите другият 4. И кирката де. Така само да ида да взема дърт да го дозапълня. Тук. Ох. Извинете за този шум, ако сте чули нещо. Щяха да ми паднат слушалките. Само изчакайте да ги наместя. Така. Надявам се да се чувам, защото от всяка звука на играта ми е малко силен. Ето така. Да се качим ето тук. Да го запълним. Готово. И сега да запалим порталът. И да вземем ачивмента. Поня дълбоко. О, да. Взехме още един ачивмент. Добре, че Nether Spawn. Не, също не Nether Spawn, Portal. Така, охо, ето къде изпълна. Добре, тук има малко кварчец. Да го вземем. Добре, не виждам Fortress, но ще търся. Ще се самоубия. Като че ли да хубаво място изпълна. Ето го е, да се връщаме. Така. What the fuck? Това къде ме спална? Баш тъпнята. Само ще пътва да прецакам този портал. Аре бе, това няма ли го щупя скоро бе. Беше ще го прецакнал от този Nether портал. Майншафт! Охо! Че майншафт. Добре, този епизод стана доста якичък. Поне за мене. Намерихме майншафт, който 100% следващия епизод ще експорнем. И сега малко да го по... О, чест! Добре. Само да го запуша тука. И есе е Melon Seeds плюс седло. Добре, доста добре. Аз ще взема честа. Просто сега малко да разгледам. Го поразгледам така.
Бе, това е доста добър, че намерих майншафт. Окей, доста добре. Плюс това, че намерихме мелансиц. Плюс голд. Искам да потърся още един чест. Видим дали ще намеря. Добре, тук няма... Добре, доста добре, че намерихме майншафт. Да, тук леко ми се че малко. Добре, айрон. Все пак не сме толкова богати още. Добре, добре. Тук виждам един мой добър приятел, мистер Крипърчо. Още един чест. Окей. И той Крипър ме следи. Лагна ли? Не оправи се. Топо тук пък нямаше па такова да ге. Нямаше... Ох, как ми лак спайк на... Нямаше мелансидове. Бе, това е доста добре, че намерихме и мелансидс. И тук спаунер ли има? Толкова много скелети. Много два скелета, да, ама... Ще е доста добре, ако има скелетен спаунерче. Майка, че това още къде ме тролнаме. Добре, тук имаше лък, дали го взех? Тук май самия силвър, нещо почва да лаги. Добре, няма спаунер. То честно хора, това ще бъде за този епизод. Надявам се да ви е харесало. Ако ви е харесало, може да се абонирате, да коментирате и да харесате клипа и довиждане.